А като ни критикуват толкова много старите поколения, според вас какво ние имаме, което те нямат, и какво ние нямаме, което те имат? Това, което вие нямате, старите поколения имате, е опита и това, мъдростта, която са натрупали във времето, в миналото време. А това, което имате от тях, е пак това, опит. Опит. И сега ще кажа, че опитът е много Много важен. ценен, но когато е опит. Защото понякога точно минаването през конкретни ситуации, добиването на опит е нещото, което е много полезно. Няма нещо как да го научиш, четейки го, докато не ти мине през главата, докато не паднеш по стъпалата, защото не си гледал в краката си, няма как да се научиш, че трябва да се дадеш краката. Да. Символично го казвам, защото младите хора са много по-смели, много по-ентусиазирани, много по-способни да рискуват, докато по-зрелият човек, възрастният човек, не всички, предпочитат да не рискуват. Всъщност, крайна сметка, зависи от човека. Не е по-добре да рискуваш и да си имаш опит. Аз също мисля така. По-добре. Аз не съм спила да рискувам. За мен това е начин да Да, но вижте къде сте стигнали. В училище. След това, да. Аз мисля, че съвсем нормално естествено това, което се случва и не е нещо, кой знае какво необикновено. Аз не правя необикновени неща. Просто правя това, което харесвам и което мога да правя. Аз не мога да решавам задачи. Винаги съм с калкулатора. Не мога да забавям химични уравнения. Нищо не разбирам. Това да го казвате пред камерата. Но това, което обичам да правя, го правя с огромно удоволствие. Може би в това е разковничето. Аз винаги съм казал, че човек трябва да си обича страшно много това, което прави. Няма значение какво прави. Просто трябва да го правиш с кеф и с желание. Ако не ти е приятно, значи мястото ти не е там. И ако на един учител не му е хубаво да бъде сред учениците да преподава, значи просто не трябва да бъде учител. Тук отварям една скоба, че сега учителите ви, освен че са учители и страшно много се обичат професията, са натоварени с други трудности, които до някъде отнемат енергията и затова може би ви се струва, че не са точно такива, каквито искате да бъдат. Но това, за съжаление, не зависи от нас, а от системата и държавата, в която живеем и която се надяваме, че точно вие следващите ще успеете все пак да промените напред. Ние което можем променихме. Вие сте на ход сега да променяте. Точно така. Всяка генерация го прави. Има ли момент, в който сте чувствали, че музиката събира хората по такъв начин, който нищо друго не може? Всеки ден и всеки час. Дайте се. Музиката, която ни се... песен, която мечта беше за мен да я направя песен на училището. Някак да имаме песен на училището и внезапно откриваме преди години песента на Любо Графа и Орлин заедно. И си казвам, боже, каква песен, това училище нашето си няма песен. Искам да е... Тя да е песента. Тя да е песента. И бавно и постепенно тази песен започна да звучи много упорито и много плътно. В часовете и всъщност една песен, с която започват и също празниците в училище. Ако сега е така, добре. А пък иначе, що се отнесе до всеки час? Във всеки час, когато обясня, разкажа, споделя и слушаме нещо заедно, само като види човек променените погледи и разбира, че музиката е сработила. На един празник, когато правя празници предимно, когато видиш хората как реагират, когато звучи музика, и те се събират. Да, категорично. Понеже с много състави съм работила, казвам, музиката прави хората приятели и още по-хубаво, когато приятелите правят хората музика. Аз имах един момент във ваш час, си го спомням или днес ще си пускам това парче на Тучелос, където почват от началото по-мелодично, по-класически и свършат се си действия. Добре, а имало ли или по-скоро как преминахте към организирането на сватби или като само да сте... Да. Ами аз винаги съм начала да организирам. Може би за това с класовете, с които съм имала, особено класовете, на които съм била класна, винаги съм искала нещата, колкото мога да ги направя организирани, стегнати. Всяко нещо да си е на място, да има логичен смисъл от това, което трябва. Аз си признавам, че всъщност училището не ми е било тясно, но ми е позволяло да правя други неща и едно от тях е да организирам събития. Хрумна ми някъде 2005-2006 година, може би, беше, когато за първи път започнах да го правя. Но
Откъде почнаха нещата? От това да организираме баловете на математическа гимназия. Абитуриентските балове бяха нещо, което човек трябва така да го обмисли. И кой, ако не е учителя по музика, да се сети да направи това, защото на другите колеги ангажиментите са други, задачите са други, дисциплината е друга. А при мен са празниците. Това е моята задача. Празници, ритуали, традиции. И затова с огромно удоволствие започнаха. Първо там някъде започнаха нещата и после полека-лека се превърнаха в втори план, с който се реализирам. Мисля, че е повече от логично човек да продължи да прави нещо, което обича. Аз не мога, както каза баба ми, ти си качило в турба. Не можеш да си на място. Не обичам да правя неща, не обичам да стоя на едно място. Не мога да плета. Ето, да, то се изисква спокойствие.